Бутичко. Добре, аре, извини, сега да... Абе, ви се смейте, но вижда тия тъпички. Чакай, трябва да се вижда и тя. Така. Почваме сега. Разкажи ми да... Добре, кажи ми да... Чакай да покажем колко красиво е това. Не, сега разкажи ми да и да ходим на процес. Не. За кое? За първи принцип. За първи принцип. Мариел, че слушай, сега ще говоря за първи принцип. За Мариела е това, за Мариела. А после би това. Мариела Билево Малинова. Ела тук да е. Не се чуш добре. Давай говори сега за първи принцип. Чакай, че забравих това форма. Абе, курво говори. Опа, къде почте? Абе, я снимай ти, бе. Опа, мама, тихо. Ало? Да? Не съм го дала. Добре, Роси ти говори. Аре, говори, бе. Аре, говори нещо. Аре, бе. Добре. О, добре. Значи... Какво си писала ти, ма? Пиер... Това не го знам. 0884 Мага, чамонте. Е, това е таблица, бе! Е, това е! Добре, аре, чао. Това е, сега почваме да учим вече сериозно. Аре, Не, бе! Я умру! Тя ми каза да умра, окей, са. Спира! Спирай ги! Ще ме убие! Една зъб опера. Ах, малко спирай ги, това Поне ще не мога да го спра. Абе, Роси, какво стана? Роси не иска. Роси не иска. Роси не иска, поне